Ако страдате от болки в ставите, ще ви препоръчам едно сокче, което аз всеки ден си правя. В момента си го допивам. Не е платена реклама, просто ви казвам какво пия за ставите. Мисля, че ще е от полза и за вас. Това е вода, в която съм разтворила Flex Special System. Сутрин и вечер в чаша вода разтварям 10 мл от сиропа, който съдържа МСМ, метилсулфонилметан. Това е така важната сяра, която е изключително полезна за ставите, много необходима. Глюкозамин сулфат, хондроитин сулфат, хидролизиран колаген. Знаем колко е важен колагена за ставите. Витамин С, хиалуронова киселина, подсладител, аромат на вишна. Съдържа също и витамин D3. Елементът бор е изключително важен за здравето на ставите ни. Може да го намерите като хранителна добавка или в състава на други хранителни добавки на пазара, които съдържат бор. Магнезията е от първостепенно значение за здравето на ставите ни. Аз пия магнезий, но също така се мажа с магнезиев гел. Когато се нанася трансдермално,